Здравейте и добре сте дошли в този канал. Играем някаква рандом игра от Steam, която трябва да е скери игра и трябва да си тестваме своето IQ. Аз не разполагам с толкова много, така че надявам се, че ще се получи интересно. Ако искате още такива видеа, дайте им палец нагоре, абонирайте се и нека започваме. Така. Само не знам аудиото как ще е, дали ще е много силно. Предполагам, че ще е много силно. Нещо пишеме в Google Free IQ тест. Окей. Това от самата игра, между другото, не го пиша аз. Така че... нещо като клипче. Аз ли трябва да цъкна нещо? Ерор. Затваряме го. Това второто. Не ще. Третото. Аз тези трите съм ги гледал. Ето четвъртото. Take a free IQ test at your home. Английския ми е колкото, нали, да знам 5 думи на кръст. Така че не чакайте да превеждам нещо вау. Окей. В някаква къща сме. Това предполагам трябва да е нашата къща. Некъв робот е това. What the fuck? Бро. Откъде идваш? Изчезна. Може ли да затворя вратата поне? Или тя ще се затвори сама? Искам да си затворя вратата, какво става? Ако ми влезнат кръци. Защо нямам подявалите светлина? Не съм си платил тока ли какво? Дори не мога да излезна навънка. Добре, в карантина сме. Така, тук има някаква ваза, чиния, та лампа, що не мога да пусна? Окей. Има нещо за ядене, няма нищо. Тук е някакъв вестник, глупости. Окей. Да отидем на лаптопа да си намериме работа, само че не можем. Некой ни е хакнал лаптоп. Край. Сега какво се очаква да направя? Ето е пратката, между другото. Взех я и. Това е предполагам теста, който трябва да направим. И на абсолютно всяко трябва да... Бе, окей. Значи, 6 по 8 трябва да е 48. Всичко наред ли е, брат? Окей. Ма какво трябва? В смисъл такъв? Окей, старт. Може би трябва да се крие някъде, не знам. Чакай, ето къде. Не мога влезна в тая стая ли? Добре, не мога да влезна. Окей. Здравей. Какво се случва, бе, брат? Окей. Идея си нямам какво става, но... Нали? Тук ще се скрия, така ли? Как мога да махна това? Бе, това как мога да махна? В смисъл такъв. Мога ли да махна тази бележка после? Не виждам нищо, бе, човек. Окей, екзит. Има ли някой тук, какво? Трябваше да изключа това, нали? То сега ще влезне под масата и...
Какви с тия звуци, бе, брат, аз да не съм в някакво измерение тук. Уе! Всичко наред ли е, бе? Опа. То иде. Ще ти се не видил. Бе, аз какво трябва да направя тук? Това не ми е много понятно. Окей. Нека си решим по-бързо теста. Така. Какво пише? 222 минус 38 ли пише? Добре, аз се скрих тук отдолу, ама... То че дойде, че ме... Трябва да чуя как затваря вратата ли, какво прави сега, не мога да си обясна. Минус 36? Това колко е? 186, нали? Опа, его е на прозореца беше. Тат, че дойде, аз съм сигурен. Бей, какво като дойде на прозореца? Писна ми от тебе, разбираш ли? Отида някъде. Сами влиза през това, нали? Уе. Аз какво трябва да направя? Това не ми е много понятно, нали? Излезе, нали? Така. Какво трябва да напише? 186. И излизам от тук. Его. Демек аз им... Значи надникне тук, нали? Какви с тия звуци, бе, брат? То телепортира ли се някъде? Шо направи? Какво е това? 17 по 8. Откъде? Я знам колко е 17 по 8. 80 и... Значи... Трябва да е... То ми изкара къла с тия крака тука, бе. 17 по 8 трябва да е... 136, ако не се... Добре, той е хард стъкнат тук. То умре! Бе, сета... Мога ли да стана от тук? Скри се бързо, скри се бързо, скри се бързо. Само не идвай. Не идвай, че... Писна ми от тебе. What the fuck си играе това нещо? Аз това не мога да си го обясна. Така. Къде ми е това? 2 по 2. 4. Така. 142 минус 16 е 128. Така. То няма никой, бе. Добре, защо си отварям устата по дяволите? Виждам го ето от светлината, той някъде е тук. Писна ми, бе, колко пъти ще напъваш. Така, какво трябва да направя? 16 по 2. Така. 122 плюс 151 ли беше? Чакайте сега. Не. Please. Не те гледам, не те гледам. Там в облаците гледам.
Виждам колко е хубаво небето. Изчезна ли? Какво направи? ...122 плюс 251. Просто ще седя тук и... да я знам. Че се молим на някой. Колко? И какво като го реших сега? Опа. То невменяемия. Те са двама или трима беха. Той е некъв сив. Бе. Може ли само да не припарваш до мен, тъмън речих теста. Имам отличен 6. Поне се надявам толкова да ми пишеш. Напъна го. Умре. И аз сега какво трябва да направя? Его е отвънка. Сега че влезе пред прозореца. Какво се очаква сега да направя? Аз реших теста, нали така? Предполагам, трябва да ме пуснете. Не. What? Не, този не трябваше въобще да го поглеждам, май. Сега идва насам. Сега че ми изяде сигурно. Къде знам какво ще направи. Его идва. Бато. Ужас, човек. Добре, какво се очаква да наистина да направя? Мисъл... Трябва да отида до компютъра ли? Какво трябва да направя? Има ли някой тук? Отвънка? What? Сега има някаква нова задача. Майка ти! Леле. Това ми изкара кола вече със сигурност. Добре. Започваме. Така. Колко е 7 по 8? Така. Минус 34, 120. 103, да, 120, чакайте. 18 по 6 и 10 не имам. Че влизаш или какво че правиш? Значи трябва да се паза от тези и трябва да си решавам теста отгоре. Писна ми да го слушам това, вате. Така. Тая 286 плюс 197. Приятеля влиза. Спамва се от някъде. Уж сме карантина, то виж какво става, хората си излизат напред и назад. Пича си тръгна, нали? Така. Това трябва да е 4, 8, 3. 78. Окей. На прозореца ли си? Сега той, че ме фане, нали? Че го погледнах с фенерчето. И ще издаде някакъв звук там. Не знам какво ще направи, честно. Айде го е. Това, че паднеш... Айде бе, припадай по-бързо. Че припадаш ли бе, брат? Молим те по-бързо.
Да, его умре. Нема никой. Така. Клик to start. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Май така беше, идея си нямам. Да ми горе точки. 70 точки. Явно целта на играта е да направиш повече точки, да я знам. Но бе то да си тръгва. Така, 7 по 3. Дай си едно. Тук трябва да е 80. И 5. Нали? Идея си нямам дали 85. Май има едно грешно. Писна ми от тебе, ей!